е селото на Емир Костурица, в което е сниман филмът Живот е чудо на сръбски, Живот е чудо на български. Така и несъответствията между проекта и обекта се стремят да ги отразят обратно в самия чертеж, за да могат да използват качествено дигиталната информация. Има и забавна история, свързана с това, но реши ги чак по-добава. Така, правили сте някаква тия... Последната идея от моето дигитално предприемачество, съответно Game Online, където разработихме заедно. Това е селото на Емир Костурица, в което е сниман филмът Живот е чудо на сръбски, Живот е чудо на български. Това нещо се намира в Хълмечерни, Кожица, Сърбия. Професор Емир Костурица, архитекта, и тук той получава наградата за европейска архитектура Филип Шкеф 2020.